Здравейте, аз съм Мартин от Kim Mechanics и днес отново се включваме от нашата импровизирана работна масичка. В сервиза има доста работа и всичко е заето. И видеята остават на заден план и трябва да импровизираме да се наместим там, където има място. В това видео ще обърнем внимание на мотора N52B30 на BMW, който се монтира от E-сериите, по-късните и началните F-серии. Като ще обърнем повече внимание на самото сглобяване на мотора. Частите вече са подготвени за сглобяване, каквото е трябва да бъде направено. Там почистени са, които неща е трябва да се сменят. Главата, например, е ревизирана, нови клапани, гумички и така нататък, шлайф. Блока вече е там на стойката, също и този шлайф е подготвен. Всички части са почистени и ще обърнем внимание на самото сглобяване, зацепване, съберем от частите един работещ двигател. Като започваме с главата, която е тук пред нас, вече сме свършили някаква работа, но като цяло след ревизията, за която бяхме изпратили, която включи шлайф, смяна на едно легло, подмяна на изпускателни клапани и пасване. Ще цялостна ревизия с гумички, всичко, което трябва. След това почистихме повдигачите. Тук имаме повдигачи тип патрончета, ако така може да ги наречем, които се почистват доста по-лесно от другите чашки. Не се разглобяват, а с нещо тънко, в случая използвахме тънко 6 грамче, което влиза отпред през дупката. Се натиска клапанчето, за да може да излезе старото и мръсно масло от тях, да се почистят малко с обезмасител и да са готови да се наредят. Важно е да се изпразват повдигачите преди сглобяването на двигател, защото след това, ако останат твърди, пълни с масло, за известно време може да има проблем с компресията, някой клапан да остава леко отворен. Като крайен случай може да се стигне до там, дори да се удари клапан, но да, това е в по-редки случаи, но все пак е нещо, което не желаем да се случи. И също така е хубаво да се изчисти старото масло, което е вътре в тях, защото там циркулацията не е толкова голяма и заради температурите маслото вътре карбонизира и възможно е да щракат, възможно е да не работят толкова добре. Така че почистването на повдигачите е една важна стъпка. И след това продължаваме с сглобяването на кубилички, валове, валвтроник и така нататък, на които сега ще обърнем внимание. След това вече, разбира се, ще се прехвърлим и към блока. Започваме с монтирането на всмукателния вал. Като е хубаво да смажем там, където ляга. Използваме Assembly Loop на AMSOIL в случая, защото е доста лепкаво и за първоначално сглобяване е много подходящ вариант и за първите няколко превъртания, защото маслото се стича много бързо и реално след един ден вече смазаната част е почти суха. Това, на което трябва да се обърнем внимание, тези валови имат на първата шийка сегменти, защото през нея идва маслото, което управлява, ако се вижда, вано системата. И понякога тези сегменти износват главата, но в случая нямаме този проблем. Затова можем спокойно да го монтираме. Също да го превъртим, за да може да се смаже. И съответно, след това трябва да го затворим с капачките на вала, които са номерирани. Последователността е от 1 към 6 и те трябва да стоят така, че като гледаме главата от тази страна, да можем да четем цифрата нормално, да не се са наобратно.
а така наредени. Отляво надясно по големина. Започваме с третата, за да можем да го прихванем вала и да можем да си наредим спокойно другите. Тази глава е направена така, че при сглобен вариант с всички валове и валвтроника да може да се монтира. Някои неща трябва да са свалени, за да стане по-лесно, но като цяло може да се монтира и да се размонтира заедно с валовете и е доста по-лесно, отколкото да се прави това на място. Все пак и крие някакви опасности, ако изтървете болче или нещо такова. При вече сгубен двигател е доста по-неприятно. След като сме наредили всички капачки, е време да ги стегнем. Тук болчетата с 6 мм се стягат на 9 Нм. По принцип валовете се стягат от средата към края. Тук хубавото е, че нямаме никакво усилие върху вала в момента, защото валвтроника не е монтиран и не трябва да натиска нито един клапан. И няма да има никакви напрежения, но като цяло да, от средата към края най-подходящо да се стегне един вал. Една контролна проверка. И разбира се, контролно, ако можем да го превъртим, е добър знак. Видим, че се върти, без да запъва. Което е добре. Хубаво ще е да го оставим след това горе-долу в положение на центровка. В случая е този QR код. Не знам дали се вижда. Сега малко по спомен, но мисля, че този QR код тук на вала трябваше да сочи нагоре. Но и да не е така, в момента не е такова значение. И ще продължим да сглобяваме, да монтираме вала на валвтроника. Специфичното при този вал е, че той не лагерува директно в алуминия на главата. Има тези лагери, метални, защото при него вече, макар че не прави обороти, те не се износят от оборотите, защото той се върти нагоре-долу на около 90 градуса. Вече има усилие, което трябва да понесе, което идва през кобилиците от клапана. Аз съм си ги номерирал, горе-долу кой от къде съм свалил. Трябва да ги монтираме обратно. Отново смазваме с Assembly Loop и го монтираме. Той отново е с капачки, с същите болчета, които се стягат по същия начин. Започваме сглобяването на валвтроник системата, като първата част от механизма, която почваме да сглобяваме, са кобилиците, които предават натиска през вала на валвтроника и разпределителния вал към клапаните. Трябва да хубаво да внимаваме да ги поставим на място, след това да ги затворим отгоре с плочката, която ги държи, която се държи с два 6 мм болта, които стягаме на 10 Нм. След като сме готови с това, следващата стъпка е да монтираме пружините, които придържат и натискат тези кобилици. За целта използваме специален инструмент за монтажа на тези пружини и за сглобяване на валвтроника, като той служи за това да може да ги държи под напрежение, така че да бъдат монтирани и съответно прихванати болчетата по-лесно. Болтовете могат без напрежение да се навият и да се стегнат. Пружината се монтира. Важното е за този инструмент, като се монтира самата пружина, като се захваща в началото, да е много добре стегнато и захванато, защото иначе от натиска и от напрежението може да изскочи. След това в отпуснато състояние я поставяме, като е важно също да я монтираме на правилните места и краищата е да натискат върху кобилиците, но това също може да се прегледа и да се оправи, след като пружината вече е монтирана и стегната.
Така, като първо я монтираме отпусната, след това с инструмента я напъваме и така болчето си идва на място и може да се навие без никакви проблеми. Важно е да става без напрежение, защото иначе разбите на тези болтове се развалят лесно и затова също реших в този случай да използвам нови болтове, да сменя старите, на които разбите не ми харесваха след като ги развих, какво състояние бяха. И тук отново стягаме на 10 Нм. Едно така лирическо отклонение бих направил за използването на тези инструменти. Някой може да каже, ма то става и без тях. Трябва да извикаш някой да те помогне, там с едно удължение, с 2 ключета или нещо такова, може да се напъне пружината и да се монтира. Да, става, но това е в случай, че правиш нещо за себе си, твоята кола и може би няма да ти се наложи никога повече да използваш такъв инструмент. И горе-долу, така искам да използвам момента да разясня въпроса с купуването на инструменти, специални инструменти за определена част, както в случая за сглобяването на Valvetronic. Това е специфично за няколко модела автомобили реално, не е нещо универсално. Но каква е идеята и каква е разликата? Ами да, можете да го направите и някой ваш колега да ви помогне и това ще ви отнеме, да кажем, 1 час да сглобите всичките пружинки. Само, че то не е 1 час, а са 2 часа, защото 2 човека са били ангажирани по 1 час, докато с специален инструмент може да го направите само за 1 час. Което съответно ви печели още пари. Когато се занимавате професионално с ремонт на автомобили и с това си варите хляба, трябва да се има предвид и тези неща и кога се заслужава да се купува даден специализиран инструмент. Една последна подробност при сглобяването на Valvetronic, на третата плочка, която затваря пружинките, на външното болче реално се оставя празно. Защото там болчето държи една тръбичка, която реално през нея минава масло и тя маже зъбите на където се регулира вала на Valvetronic и откъдето влиза моторчето също и неговия червяк. Но те се слагат вече след това, след като се монтира главата. А сега продължаваме с монтирането на изпускателния вал. В случая той е цяла касета, има горна-долна част, в която лагерува и болтовете, които го държат. Хубаво е да ги наредим всички и да стягаме много внимателно, защото този мотор е характерен, че всичко е много прецизно, с цел да бъде по-леко и тази касета също е така доста тънка и трябва да внимаваме с натягането, защото вече има усилие от пружините под вала. Ако не внимаваме, може много лесно да спукаме самата касета и така да избяга тунела на вала. Така че много внимателно трябва да се отнасяме. Затова първо нареждаме всички болтове и почваме да ги обираме лека по лека. В случая аз го правя от средата към края, като обирам абсолютно всички болтове, така че плавно да се обере натиска от пружините на клапаните отдолу и така постепенно обираме всички резби до края. Когато направим това, е време вече да стегнем на съответния момент на стягане. В случая тук пак са 6 мм болтове, но са по-дълги и се стягат по малко по-различен начин. Стягат се първо на 8 Нм и след това на още 60 градуса. Как се озовахме обратно тук и защо двигателя не е още сглобен и не можахме да го съберем при първото сглобяване? Две основни причини, на които ми обърнах внимание, понеже си мислех, че всичко трябва да е наред. Защо? Защото блока е от работеща кола и вала е свален от работеща кола. Двата двигателя имаха различни проблеми и затова сме взели частите, които можеха да се ползват. В крайна сметка, какво се оказа? Стегнахме плочата и вала стегна и не искаше да се върти. Защо? След няколко замервания се оказа един път, че вала има кривина около 900 и блока има свиване в последната шийка на тунела около 300 и това разваляше хладените, съответно и кривината на вала не позволяваше да се превърти. Съответно се наложи да се прави нов тунел, да се изправя тунела на блока и да се реши проблема с вала и да се прав вал. На какво ни научи тази грешка? Че въпреки, че може да изглежда, че нещата трябва да станат, въпреки, че са свалени от работещи коли,
Всичко трябва да бъде мерено по няколко пъти, за да се избегнат тази загуба на време, а също и на различни консумативи, като уплътнител, болтови, които са еднократни и така нататък. Но за сега имаме някакво решение на този проблем и продължаваме напред с сглобяването. В крайна сметка, след дълги перипетии по този двигател, ето докъде сме стигнали. Имаме прав колянов вал, кривина 1/100, което е допустимо. Спецификацията е до 200 кривина. И обработен тунел на блока, включително са обработени леглата на семерин. От тук нататък вече не предстои финално сглобяване. След измерване хлабините на основните лагери са около 300, 0,30, 34 така вървят, което е добре. И от тук нататък предстои да сглобим мотора. Да сложим вала и да сглобим долницата. Целта какво ни трябва? Нови болтове за основните лагери, големите болтове. Болтове за периферията, които са еднократни. Позволяват, може би, 3-4 стягания преди да започнат да се късат, което ни помогна за измерването на хлабините на лагерите, но за финалното сглобяване задължително трябва да са нови. Нов болт на хъба и оригиналния силикон на Loctite, който BMW препоръчва. След като сме готови с частите, за да почнем да сглобяваме блока Аген, започваме първо с масените пръскалки за охлаждане на буталата. Първо ги почистваме, разбира се, за да няма никакви мръсотии в тях. И почистваме и болтовете, с които се държат. И започваме монтирането. Тук има особеност, че трябва да са в определена позиция, така че да не пречат на въртенето на коляновия вал, на движението на буталата и биелата. И това съответно също се прави с инструмент, който за съжаление не можахме да си осигурим за сглобяването на този двигател и трябваше да си изработим сами. Но да, нещата се получиха, така че са монтирани в правилната позиция. Трябва да имат също този инструмент да ги придържа, защото при самото стягане могат да се завъртят. Болтовете, които ги държат, се стягат на 12 Нм, без да се осигуряват с лепило за резби или нещо такова. И понеже не знам дали ще имам време да снимам в реално време, като го сглобявам, най-вероятно ще на таймлапс. Сега горе-долу ще ви обясня какво смятам да правя, каква е процедурата от тук нататък. Съответно, монтираме вала на смазани лагери. Почистваме и обезмасляваме идеално двете повърхности, тази на блока. И в блока има канал, който върви тук. Даже има тук следичка се вижда, в който се маже с този силикон. Друго нещо, което ще направим по отношение на мазането е да монтираме предната и задната семерини предварително. Това е една особеност, която ще направим сега. Защо? Защото тези семерини са предвидени да могат и след това да се монтират. Но по принцип оригинално тези блокове не се сглобяват с силикон, като този черен, а с специален уплътнител, който е доста по-течен, който се впръсква, тук има и надюзички, и той се инжектира и се пълни сам до тук, до края. Съответно и самите семерини имат оставен
лек канал, който трябва да застане тук, естествено, от който да излезе също уплътнител. Но този в опътването за ремонт на специално на този на N52 пише, че трябва да се сглоби при ремонт с този силикон. Съответно това няма как да се инжектира тук, понеже е доста гъсто. Ще трябва да се намаже. Друго, което ще направя като предпазна мярка, понеже вече тези са обработвани, за да не рискувам. Сега много ще ме плюят от колегите, но най-вероятно ще намажа и леко тук по външния край с силикон също, за да съм сигурен, че ще уплътни. Защото би трябвало отворите да са идеално кръгли и центрирани спрямо тунела, но не искам да рискувам, защото не е малко работа. И там нататък продължаваме с стягането. Каква е процедурата с стягането? Съответно, първо, като се монтира плочата, се започва от големите болтове на петите на коляновия вал. Както казахме, нови. Също се стягат на сухо. Стягаме ги от средата към края. И моментите на стягане за тези болтове са 20 Нм и 70 градуса. Стягаме, проверяваме дали вала се върти и продължаваме по-нататък. Периферията е с два размера болтове. Тук покрай семерените са 8 мм, тук и тук, които се стягат на 8 Нм и 90 градуса. Всички останали са 10 мм. Те се стягат на 15 Нм и 90 градуса. И с това горе-долу изчерпваме монтирането на коляновия вал. Съответно, проверяваме пак дали се върти. И вече можем да обръщаме блока и да започваме подаването на буталата. Коляновия вал е вече на място. Сега ще пристъпим към монтирането на плочата. Как ще процедираме? Първо, както казахме, ще сложим семерените преди да сложим плочата. Предварително ще ги монтирам. След това ще нанеса силиконовия уплътнител тук, където му е мястото. Ще сложим плочата, ще наредим всички болтове и ще стегнем първо нютоните, като почнем, разбира се, от големите болтове на основните лагери. После ще стегнем нютоните на периферията, за да може да се разнесе силикона преди да е почнал да засъхва. И тогава ще почнем да стягаме на градуси, пак от, естествено, от средата към края, от основните към периферията. Още една проверка, която можем да направим, която ще ни покаже износване в цилиндрите или в сегментите, е да измерим ключа на сегмента. Това правим, като поставяме сегмента в цилиндъра, с помощта на буталото го подравняваме на няколко сантиметра под горна мъртва точка и с помощта на автомерна пластина измерваме дебелината на ключа на сегмента. Тук, според спецификациите на BMW, на най-горния или първия компресионен сегмент допуските на ключа са между 10,5 и 0,3 мм, а на втория компресионен сегмент, който виждате и на видеото, са между 3 и 5. При нас първите компресионни сегменти бяха с 0,2 длъбина, а вторите с 4. Друго нещо, на което трябва да се обърнем внимание, когато се демонтират и монтират сегменти, в случай използвахме старите, е да не се обърка страната им и подредбата. Обикновено са с различна дебелина, първи и втори сегмент, а също така имат и посока. В повечето случаи на самия сегмент има маркировка, която показва коя е горната страна. В случая сегмента, който виждате, е втори компресионен сегмент, този, който има и едно ръбче или стъпалце. Разбира се, когато се използват стари сегменти, е хубаво тези места да бъдат идеално почистени, защото на тях се натрупва нагар и оттам започват проблеми с горене на масло, особено и в масления сегмент. А за масления сегмент няма спецификации за ключ, там няма какво да се измери.
Там е правилно просто да се почисти добре и да се наредят трите му части, както е описано. Следващата стъпка е да продължим с подготовката на буталата за монтаж. Ще започнем с монтиране на новите лагери на биелите и тогава ще измерим и тежестта им, за да сравним дали са всички еднакви и каква е разликата между тях. Измерването показва, че разлика има около 1 грам между буталата, като най-голямата разлика е 2 грама. Най-лекото е 945 грама, най-тежките са по 947. Така че мисля, че това не би било значение чак толкова за баланса, мисля, че това е в допуските. Подготвим буталата за пускане в блока. Това, което трябва да направим е, преди да ги поставим, да смажем хубаво сегментите, да смажем скобата, която ще ги компресира, за да ги пуснем в цилиндъра и да поставим ключовете на самите сегменти на правилните места. Сега, по принцип, когато работи двигателя, те могат да се завъртат, да променят позицията си, но при първоначален монтаж не е лошо да се спазват някакъв ред, в случая да не се застъпват ключове. Като най-често се поставят на 120 градуса, например тук, тук и тук, като хубаво е компресионните сегменти да не са на страната на буталния болт. Друго, което също трябва да направим е, понеже масеният сегмент е от 3 части, които горната и долната също имат ключове, те също да са в противоположни посоки. Така че това е една предварителна подготовка, която трябва да направим и след това да ги пуснем в блока. Буталата си имат посока, която е нарисувана в повечето случаи. Това не се вижда ясно. Но ето тук се вижда стрелката. Тази стрелка сочи напред. Към шайбата на коляна, така да кажа. И това трябва да се гледа, да не се обърка. Ще ги пускаме 2 по 2, като след това ще завъртам блока, ще проверявам с пластик гейдж хлабините на лагерите. Ако всичко е наред, стягам, завъртам и пускам още 2 и така. Ще сглобим и 6 бутала. Както казахме, смазването е много важно. Както ще умаслим добре буталата и скобата, така е много важно да умаслим добре и цилиндрите, в които ще пускаме буталата. Внимателно трябва да стегнем скобата, която да компресира сегментите, след това да внимаваме да не я въртим излишно и да успеем да пуснем буталото, така да кажем, с едно движение, без да се размести скобата и някой сегмент да излезе и да не влезе в цилиндъра. След това обръщаме блока и започваме с измерването на хлабините. Това се прави на сухи лагери и сух вал. Поставяме малко от пластик гейджа и стягаме капачките на биелите с определения момент на стягане, в случая нютонметри и градуси. След това развиваме и проверяваме каква е хлабината. Допуските, които са определили BMW, са доста големи, от 1100 до 6300 или 0,011 мм до 0,063 мм, но опитът е показал, че златната среда е между 30 и 50 стотни. При нас са 3800 или 0,038 мм. След това почистваме шийките на вала, почистваме лагерите от остатъците от този пластик гейдж. С това се прави с обикновен обезмасител, брейк клинър, става без проблем. След това смазваме добре вече и двете черупки на лагера и преминаваме към стягането. Стягането на биелните лагери, на биелите е с моменти на стягане 20 Нм и 120 градуса, като при финалното сглобяване се използват нови болтове. Докато чакаме болтовете на масената помпа, ще започнем да сглобяваме отстрани части от периферията. Например, сложим вакуум помпата. Тя се държи на 3 болта торкс 30
6 мм. Понеже не можа да намеря момент на стягане, съм използвал така стандартните за BMW моменти за 6 мм болт. Това е около 10 Нм. Разбира се, и на усет, нали, до някаква степен. Сега ще сложим още и датчика на коляновия вал с нов опръстен, клапана за регулиране на налягането на маслото от другата страна на блока и различни други неща от периферията, за да можем лека по лека да го събираме. Утре ще монтираме масената помпа, верижното задвижване на масената помпа и евентуално може би ще затворим картера, за да продължим отгоре, където трябва да монтираме и цилиндровата глава. Значи, време е да монтираме помпата. Новите болтове дойдоха, които трябва да бъдат сменени всичките. Но да преговорим какво трябва да направим. Помпата се държи на 3,8 мм болт и 1,6 мм. Тези трите са за модула на веригата, която задвижа помпата и вакуум помпата. И тези 8-те са за този щит и за смукателя на масената помпа. Те са 6 по-късички за тук и 2 по-дълги, които държат и смукателя. Как се стягат? Тези болтове се стягат на 10 Нм и 90 градуса, а само този дългия се стяга на 10 Нм и 180 градуса. Тези трите модула на веригата се стягат на 4 Нм и 45 градуса. Тези се стягат на 4 Нм и 100 градуса. След това вече като се монтира веригата, трябва да стигнем този болт на колелото на масената помпа и болта на колелото на вакуум помпата. Колелото на масената помпа се стяга на 20 Нм и 45 градуса, а вакуум помпата се стяга на 66 Нм. В общи линии това са моментите на стягане. Задължително, както казахме, се сменят болтовете, защото са алуминиеви и при повторно стягане могат да се разпънат и да се скъсат. Ето е новата верига. Спрели сме се на Ивис, марка, която е също като на оригиналната. Какво можем да кажем? Че изглежда по същия начин. Тук има и същите номера. Абсолютно същите като на тази, която свалихме. Ето тук се вижда. Не знам дали на камерата се вижда добре. И тук има, където по принцип стои BMW емблемата, също се вижда, че има BMW емблема. Просто е замаскирана. Всички други номера също съвпадат. Сега дали това е маркетингов трик, дали наистина е също като оригиналната, предстои да разберем. Но все пак, ако ви искате оригинално качество във вашето кола, купете с оригинални вериги от BMW, а не марката, която ги изработва за тях. Тогава 100% ще сигурен, че веригата, която ползвате, е с оригинално качество. Но все пак ще видим тази как ще се представя, като я монтираме. Монтажа на тази верига, както и на ангренажната, е много, така да кажем, straightforward. Всичко се монтира като пакет, нарежда се, тя си идва центрирана, заключена, стягате се болтовете, стягат се колелата. Важно е след като се монтира да се остане чопа на оптегача и той да се махне след като е монтирана и ангренажната верига заедно с хъба на коляновия вал. Преди да монтираме картер, разбира се, е важно да си подготвим повърхността на блока, да я обезмаслим, да я почистим. Тук няма лепене с силикон, просто трябва всичко да е чисто, да се постави новата гарнитура на чисто равно и гладко място. Време е да монтираме картера, нови болтове, които се стягат на два етапа, въпреки че са различни размери. 8 Нм и 60 градуса. Така по-леко дойде време да слагаме и главата. Първо отворим гарнитурата да разгледаме добре за всеки случай.
защото това е MLS гарнитура, многослойна стоманена гарнитура, така че е хубаво да се прегледа, за да няма между слоевете някакъв дефект или буклук. След това ще погрузим резбите на блока. По принцип това не е процедура, която е официална, но от опит с алуминиевите блокове предпочитам да седя на старите болтове, да прекарам резбите с малко масло, за да съм сигурен, че има по резбата достатъчно. После и новите болтове ще умаслим, за да може да е плавно стягането, без насичане, без кърцане, пукане и така нататък. И ще разгледаме реда на стягане след това. Разбира се, преди монтаж на главата отново се уверяваме, че всички повърхности са гладки, чисти, обезмаслени, без буклучета. Съответно проверяваме и цилиндрите. Друга предпазна мярка, разбира се, да запушим всички отвори на главата, откъдето може да попадне нещо в някои от цилиндрите. След това нареждаме болтовете и преминаваме към самото стягане на главата, което тук също е така по-дълга процедура, заради това, че има различни размери на болтовете. По-точно това са 4 размера болтове, затова за по-лесно ще приложим схема и моментите на стягане, но да кажем, че са 8 етапа на стягане, като се започва от средата към края, най-дебелите се стягат най-много и тези, които са в края и около ангренажа, са по-малък диаметър, се стягат по-малко. Тук е новия комплект ангренажна верига. Отново на Ивис, този път обаче нямаме късмет. Няма оригинални щампи за драскане, емблеми на BMW и така нататък. Но както и да е, ще го използваме. Ще заснемем процедурата по зацепване, по монтаж. После ще сменим уплътненията на клапаните за управление на вариаторните колела. Ще затворим и тях. Докато правим това, двигателя е надут с въздух за проверка на гарнитурата на главата. Какво означава това? Затворили сме всички водни отвори и сме пуснали налягане в водната система на двигателя, колкото може компресора с въздух там ще се отваря, за да проверим дали има някакви течове в гарнитурата на главата към цилиндри, или защото понякога тези многослойни метални гарнитури може да има дефект между слоевите и тогава да има много малък теч и пропуск на въздух от някъде. И това ще ни създаде проблеми, след като сме изгубили мотора. Затова докато е още рано, докато само едни болтове делят от разглобяване, да направим тази проверка, за да сме сигурни да продължим по-нататък с работата. За зацепване на веригата ни трябва комплект от специални инструменти. Коляновия вал се зацепва с чоп към маховика. В една ниша там под смукателния колектор и си има специално място на маховика, където да се зацепи, за да се блокира в горна мъртва точка. Разпределителните валви, за да се ориентираме, имат QR кодове отгоре, които трябва да се виждат. Те са от страната на зъбните колела. На изпускателния вал последната гърбичка трябва да сочи леко надолу и навън, а на смукателния обратно нагоре и навън пак. Така вече сме готови да монтираме инструмента, който блокира разпределителните валове. Ако не влиза точно, трябва малко да си помогнем да завъртим някой от валовете, така че да се намести този инструмент. Той трябва да легне плътно върху главата. След като това стане, той се фиксира с болтове, които са в комплекта, така че да не мърда и да сме сигурни, че там всичко е наред. След това продължаваме с монтажа на веригата. За съжаление, видеото не е много качествено и малко бяга фокуса, но ще се опитаме да го обясним. Веригата се пуска заедно с плъзгачите, които са големите, които са по-надолу в двигателя, като пакет, като самите водачи, плъзгачи се фиксират с болтовете им. Стягането на тези водачи е така по-универсално според размера на болтовете. 6 мм болтове се стягат 8 Нм, 7 мм се стягат 14 Нм и 8 мм болтове се стягат 20 Нм. След това се поставя водача, който е между двете зъбни колела, горе на главата, и след това се поставят самите зъбни колела на разпределителните валви, като се закача веригата върху тях.
След това монтираме хъба на коляновия вал, който минава между двете зъбни колела до този на ангренажната и тази на масената верига, и поставяме болта. Следващата стъпка е да поставим от комплекта с инструменти за зацепване един обтегач, който се монтира на място на обтегача на веригата, за да може първо да се направи центровка и да се стегнат всички колела на съответните моменти на стягане, и след това се монтира и обтегача, който си е от комплекта с веригата. Като сме готови с всичко това, идва ред да поставим последния инструмент, който центрова мишените или таргетите, които са на зъбните колела на разпределителния вал, от които четат датчиците за позиция на разпределителните валове. Този инструмент също се монтира отпред и се фиксира с две болчета. И след това започваме стягането. Като започваме от коляновия вал, там също има инструмент за блокиране, докато се стяга болта, защото се стяга с повече усилие, но този, който държи отзади центровъчния, също върши работа. Болта на коляновия вал се сменя с нов и се поставя леко смазан, като моментите на стягане при него са 100 Нм и 360 градуса. Продължаваме с стягането на колелата на разпределителните валове. Отново поставяме нови болтове. Там моментите на стягане са 20 Нм и 180 градуса. Следващата стъпка, разбира се, е проверка на центровката. Махаме всички фиксиращи инструменти, превъртаме двигателя 2 оборота и след това ги нареждаме обратно, за да видим дали центровката е точна. Всички инструменти трябва да паснат и да легнат от първия път перфектно. Когато сме готови с това, махаме обтегача, който е от комплекта с инструменти, и монтираме новия обтегач на веригата с леко смазана резба и ново уплътнение, разбира се, като този обтегач се стяга на 55 Нм. С това процедурата по центровка на ангренажното задвижване приключва и можем да продължаваме с сглобяването нататък. Така, след като веригата вече е зацепена, минахме и проверката с налягане на водната система. Продължаваме нататък, можем да отворим двигателя. Сега ще подготвим клапаните, които управляват вариаторните колела. Ще им сменим уплътненията, също уплътненията на датчиците на разпределителния вал, и ще монтираме масеното колело. Първо се слага втулката тук, след това е опръстена, а за датчиците имаме просто опръстен, който трябва да подменим, и разбира се крепежните елементи. Сега ще ги подготвим, ще ги монтираме и след това продължаваме с още една процедура, която искаме да направим, но след малко ще ви покажа каква. Следващото, което искам да направя, е предварително да смажем двигателя, или така наречения прелюб на английски термин, който използват. Какво ни трябва? Намасваме масената конзола, сме навили щуцер, на който ще закачим маркуч с тази обикновена помпичка за масло. Ще ползваме маслото, което ще налием после в двигателя. И идеята е да вкараме от тук масло под налягане, което да мине по колкото се може по-голяма част от масената система. Това ще ни даде възможност също да видим дали на отворени капаци, дали масло стига там по веригата, по валовете отгоре. Съответно, докато върви масло, ще въртим и мотора на ръка. И надявам се това да ни помогне за това по-лесно вдигане на налягането при първоначално палене. Разбира се, пак ще въртим на стартер без да пали, откачени бобини, за да може и помпата да се свърши работата. Но мисля, че това е една добра подготовка за мотора, преди да го сложим в коша и да не го въртим веднага на сухо от начало още. И сега ще направим тази процедура. С общи линии двигателя вече е сглобен. Сега остава просто да го затворим. Остава голямата тапа на ангренажния капак, отпред е капака на клапаните. С всички уплътнения и след това вече мотора е събран и готов да се качва в колата. Направихме процедурата с маслото. Може би около 2 литра трябваше да прекара помпата, за да може да се омасли целият двигател и да излезе от всички места, за колко трябва.
Реално след тази процедура в двигателя остава литър масло. Като имаме предвид, че сме източили от пробката всичко каквото е било в излишък. В момента мотора е с празен картер, но въпреки това в него има литър масло. Какво ни дава това? Ами, че когато го монтираме, двигателя трябва да налеем необходимото количество, което е нужно при смяна на масло. Ако беше обикновен, бяхме го събрали сух, още при първото палене ще нивото да падне драстично. А при тези автомобили, в случая този двигател е в F10, няма щека. И процедурата за измерване на маслото, която прави борд компютъра, се прави на загрял и работещ двигател, което означава, че за да сме сигурни, че имаме достатъчно ниво на масло, тя ще заработи с по-ниско ниво, с литър по-ниско ниво, докато загрее и ни покаже, че трябва да долеем. А сега можем спокойно да си долеем, да си налеем необходимото количество и да сме спокойни, че нивото ще ни е на максимум. В общи линии това е, като съберем двигателя, вече периферията, нови болтове за стартер, динамо, оттегача, ремъка и така нататък, с необходимите моменти на стягане. И го качваме в колата. Но целта на този клип беше да цялостно да покажем самото загубяване на такъв двигател. Вече самото сваляне и качване в автомобила не е обект на това видео, не е толкова интересно. Но да, надявам се, че това ще е полезно. Още една последна проверка, която искаме да направим преди да качим двигателя в купето, е димна проверка отново на водната система. Вече сме наредили много от периферията, съответно и доста голяма част от водните съединения и маркучи. И за целта ще включим димната машина, ще запушим всички отвори и ще оставим тя да напълни цялата система с дим под не много високо налягане, за да проверим дали от някъде няма да имаме пропуск, който да ни създаде след това проблеми. Това е така още едно подсигуряване преди да издадем колата и да не ни се налага да разглобяваме или да се мъчим на място, ако има някакъв теч. След като всичко е огледано, вече сме готови. Надяваме се това видео да ви е харесало, да ви е било полезно. На нас този опит ни беше полезен целия и се радвам, че можем да го споделяме с другите. И сме на среща, ако имате въпроси или можем да помогнем с нещо. Успех и ще се видим в следващото видео. А до тогава абонирайте се, коментирайте, харесайте ни, ако искате, споделете това видео.